Здравейте, приятели! Днес ще отворим 3 пакета на Lucky Girl. Нека да видим какво ще се падне вътре. Отваряме пакета. О, не, тук не ми е наградата. Ето, виждам я. О, какво е това? Някакво документче, благодаря. Моля. О, боже. Ето го първото. Видим какво се падна. Някакво документче. И много готино. Ето някакво документче. И много готино. Има той много цветове. Да. И е много светно. Нека да видим какво ще се падне в твоя пакет. Здравейте от мен. Сега ще отворим моя пакет. Нека видим какво има в него. Там ще е наградата. Не я виждам. Какво е народно? Да, да се помогна. Вътре, тя наистина, където е наградата? Ето, колдо. Видя ли аз? Да. Има пакета. Сега ще видим какво има. Ето вижте, първо така пакетчето. Приятели, вижте, ето тук какви са цветовете на химикала. Розово, жълто, синьо и сиво. И ето и кукличката, която се падна, русалчица. Какво е това другото? Ще видим. Очила. Да, някакви специални очила, пепелучица. Сега ще ги видим. Ето, приятели. Нека да видим как малко се слага. Така. Я сега ги служи, да те видим. И ето. Можете да ги видите. Много готини очила. Нека сега да отворим и другия подарък. И ето така става. Пъргъвате тук. И другото също. И става така пълното. Да, това ще е тук един пакет. И пак наградата не е тук. И без дискусия. Ето я. Еха! Вау! Има фибички. Сега ще го отворим, за да видим по-добре. Така. Ето, покажи едното. Аз ще покажа и другото. И тук са фибичките, които са с черешка и са много сладки. Ето вижте, това е някакво бръмбърче с колелча и върви се мърдат. Рукчата се мърдат. Къде да го пробваме? Ето вижте, колелчата му се мърдат. Много е сладичко. Сега ще покажем и крайния резултат от всички неща, които се паднаха. Ето. Чао, те!